уловима. В семейството всеки се чувства добре. То всичко е за едно дете. Почитай майка си и баща си. В Библията е казано накратко. А аз обичам и уважавам моите мама и татко. Семейството е свято. Това е опората, която родителите ми дават и зима и лято. Нека се хванем за ръка и усетим топлината в нашите сърца. На Богородица Майка да се поклоним и с вяра в бъдещето да вървим. Да ни закриля Божия Майка и в отчаяние и в слава зло да ни постигне, да не позволява. Близките ни хора да закриля, в домовете само щастие да влиза. Здраве, мъдрост и любов, винаги има Божий благослов. В живота трудности не липсват. Живота е борба, но трудното се побеждава. Щом носим вяра в сърца. Нека в този светъл ден семейството се събере, църквата да посетеем и в Божия любов да устоем. Поздравления!